Архитект Добрев, заповядайте. Благодаря. Съжалявам, че презентацията ми така засече, но се надявам следващите минути да са приятни за вас. Ще споделя някои теми, които ме вълнуват, а именно каква е връзката на архитектурата с другите изкуства. Като студент научих крилатата фраза на Гьоте, че архитектурата е застинала музика, но никога не знаех какво точно означава това. Не намира кръска между двете изкуства. Винаги архитектурата в исторически аспект е била свързана с всички изобразителни изкуства и апотеоз на това се вижда в творчеството на Гауди. Но за жалост в края на 20 век тази връзка се губи с модернизма. Несъмнено Бах е един от най-великите музиканти на всички времена и който има търпение да вникне в неговата музика, може да черпи много вдъхновение. Творческият процес е труден, дълъг, свързан с много мъки и радости. Обличавам го на това да генерираш много идеи и да събираш най-ценните от тях. Няма гениални хрумвания. Има много труд достигане на оригиналната идея. Съвършенството е мотора на всяко изкуство. Архитектурните конкурси винаги са били предизвикателство, което ме е карало да се надскоча на надмина себе си. Участвал съм в много тях. Един от първите големи конкурси, които спечелих, е за БНБ преди 15 години. Това е сграда точно на булевард Тодор Александров, който аз си представях като пешеходен булевард по образа на Рамблас в Барселона. Тук се съединяват три сгради в едно. Храма на парите, католическата църква и археологичния музей. Тази сграда е в Техеран. Едно от най-големите ми постижения, това е храма на киното Азади, което символизира отварянето на иранското общество към света. Това е метафора на окото, което се разтваря към света. Въпреки че по-голямата част от живота си прекарах в чужбина, намирам, че българската природа е една от най-красивите. Ние сме длъжници и трябва да черпим вдъхновение от нея, да бъдем в хармония с нея. Архитектурата е най-социалното изкуство и не случайно казва, че това е огледало на обществото, в което живеем. За жалост, през последните години се появиха много сгради. Питам се и мисля, че не всяко строителство, архитектура, още по-малко изкуство. Но в тази тъмна картина на лъч светлина появяват се някои сгради, които са в хармония с природата, използват естествени материали, като тази жилищна сграда в глас. Един кораб дървен се появи в София зад Кино Изток, поддържат го кариатиди. Тук е търсена една символика, една модерна скулптура, която да отговаря на кариатията на 21 век. Тази сграда расте над отсрещното пространство зад телевизията и тя е изпирана в голяма степен от един театрален спектакъл. По много метафизичен начин някои от формите бяха родени оттам. Първият път, когато посетих мястото на Художествената академия, ме овладя много силна емоция и въпреки, че конкурсът се оказа извънредно труден и намерих време и сили да участвам в него. Това беше един денонощен труд от няколко месеци с много безсънни нощи, с много творчески търсения.
Естествено, макетите, скиците помагат да се изгуби този път. Сградата обединява повечето околни сгради, които са самотници, обединява ги в един общ преустройствен архитектурен ансамбъл, за да формира един форум на всички изкуства. Новите обеми са прозрачно стъкло, на фона на което изпъкват повече историческите сгради на принципа на пирамидата на Лувъра. Стъкленият покрив се извисява в посока към Александър Невски. Тази сграда, вече израсна на булевар Цариградско шосе, изразява моя оптимизъм в бъдещето, светлото бъдеще на България, дано да го доживеем. А сега един проект, който е инспириран от една песен на Паша Христова. Това е проекта за летищната кула на София, която взе формата на една стилизирана роза, като израз на българското гостоприемство. А тук е един музикален поздрав за всички вас и за това, че имахте търпение да ме слушате, само че отново нещо. Да. Музиката. Предполага се, че свира, но отново системата леко блокира. Благодаря ви.